Корупцваме. Днес, здравейте хора, днес ще корупцваме. Този път Game Boy Advance. Това е първото коруп видео в моят канал, така че започваме. Само да го да стартирам. Чакайте. Да оправим го. Сега. Relation, Reboot. Guy Boy. Вау. Добре, започнем с друго. G. Nintendo. G by Nintendo. Вау. Чудес. Така започваме. Да, Static Boy. Вау. Вот a Game Boy. Окей. Малко да го увелича. Oh shit. The hell is this? Notching Boy. Game Boy but by what? Game Boy. Static Boy. Game Boy. BO. Наме Gamo. But Nintendo. Малко да го намаля, защото много е такова. Autocorrupt много гадно. This is shit, I don't like this. Добре. Game... Ма то... Става Guy Boy. Вау. Става Габой. Ама Демек той отзаде само идва и штупа. Ама вижте хора. Габой. Или Гамбой. Where is E, bro? Game Boy by Nintendo. Game Boy by Nintendo. Wow. Static Boy. What the? Game Boy by Nintendo. EB. Или това е F. По принцип трябва да е E, ама пише F. Значи, Game Boy by Nintendo FBI all know where that she just crashed up. What's wrong with my aim boy? Aim fucking boy. Okay, what is wrong with my mouse? Нещо лепка. Моята мишка нещо лепка. Добре да го ресетираме. Game Boy. Okay, Game Boy. Oh, what the? Беше това. Game Boy. Okay. Когато нормално нищо не става. Бито са мана. Воу. Геймбой. Малко те букви се вдигнаха. G. A. Me boy. Yay. G just turned to 9. A. Wow. Game Boy by Nintendo Y. E just... ето много надолу. Бо. Бу. Гебо. M и Y. By Noah. Game Boy. Oh shit. Нещо ето.
Не. Оу. Извършва нещо. Аз се обърна. М, И, Б, Aim, бой. Има анимация. Лай направи така. Вау, чудесно. Добре. Байде да напомня, следващото видео ще бъде с GameCube, след това с Wii, след това с NES. Е така ще бъде. Да, ще качвам днеска, защото днеска съм доста свободен, така че. Game Boy, окей. Много мразя това. W и бой, т.е. бай. Galway бай. Окей, това беше яко. Static. Sound just broken. Nintendo just disappeared. Добре. Много мраза така, бе. Аре, престани, искам малко така да го увелича. Пак не става. Добре, всичко е статик. Искам да се наслада. Ето. Това биля, не знам. Това е би сигурно. Да. Това беше мес. Гайбо! М и Ай отново са разделени. Статик отново. Ужас. Това е малко по-слабо, аре. Това е just a bitch. Малко трябва да го увелича. Бро. Не искам статик, искам буквите да са развалени. Не са развалени, да е мес. God damn. God damn it. Брат, маняк, аре спри. Това много мраза. Това е много изкучно. Звука се развалил. С пищене. Ото самана и са на Game Boy. Вау. Ото направи така и... Айде, изхвърча на някъде. Става Game Boy. Тук има малко черно, не знам защо. Ама Game Boy. Вау, чудесно. Най-нормално нещо. Така, да го стартирам. Гайбай. М самана и О. О и Лайде. Статик отново. Ай също го прави така. Да, тихо сега. Геймбо! By Nintendo Y. Чудесно, отново. Отново corruption. Геймбо! Ой. Бо отиде нагоре. Тоест, ето се развали и става Гамбой. Вау. Гъмбъл бой. Ама, ето. Fucked up. И звука. Не. Това беше мес. Отидаха някъде. Става байо бай Nintendo. Добре, сега последния corruption. Game B. И лай отида на там. Чудесно. Надявам се ви харесало. Поставете лайк, subscribe и чао хора!